Драматичната загуба с 2 на 3 от Левски в Разград отново поставя съмнение върху мечтата на Лудогорец за Дулол. Въпреки че продължават категорично да доминират в шампионата, Орлите не са печелили националната купа от 2014. Те ще вложат максимални усилия в търсене на обрат в реванша на Вива Комарена Георгия Спарухов. Не пропускайте полуфиналния реванш от Сезам Купа на България. Левски Лудогорец. Петък, 22 април от 19. Подиема Спорт HD.